червени квадратчета, които се затрудняват, могат да работят в екип. Мартин ще помагай. И с 3 по-малко червени. 6 сини. Айде! Готов. Добре. Габи готов. Какво подреди Габи? Аз подредих 6 сини и 3 червени. Правилно ли ги е подредил Габи? Да. Колко са всички квадратчета, Габи? Всички квадратчета са 9. 9. При вас колко са? 9. Защо подредихте 3 червени квадратчета? Аз не ви казах 3. Защото 6 минус 3 е равно на 3. Какво казах в условието на задачата? Че? Да подредим 6 сини и с 3 по-малко червени. Думичката по-малко ви ориентира. Сега внимавайте, преснете ви отново. Сега искам 4 сини да ми подредите. 4. Да най-че работи с Ванеска. 4 сини И внимавайте. И с 2 повече червени. Работи с Ванеска. Готови, Габи? Или Крис? Кой е готов? Крис, разказвай. Аз подредих 4 сини И колко червени? и 6 червени. Колко са ти всички квадратчета? И всички квадратчета са ми 10. Искаш ли да напишеш задачката, ако трябва с цифри да начинам сега? Какъв знак поставяш между числата? Че нещо не виждам. Добре, това ли е задачата? Да. Как наричахме тези две числа величица? 4 и 6. Събираем. А това число, което получаваме? Сбор или общото число, което се получиме. Този час с вас ще събираме, но с помощта на табличка. Това сме го правили, но днес ще ги правим по по-интересен начин. Ще видите колко ще ви е забавно. Извадете си работните листчета, които са в вашата джамка. Ето тази. Какви числа виждате? От колко до колко са написани числата? Ирина? Числата в тези правоъгълничета са написани от 1 до 3. От 1 до 30. На първия ред колко са числата? Криси? На първия ред числата са 10. На втория? На втория ред числата са 20. Още 10, става 20. На третия? Габи? 30. Я погледнете моята табличка на дъската, прилича ли с вашата? Не. Какво има у нас повече? При мен е до 100, числата са до 100, а вашата е до? Колко реда от тази табличка имате вие на вашето листче? Даная. Колко реда от вашата табличка? Колко реда са ви? Имате вие на вашето листче? 3 реда. И сега започваме с задачата. Обяснявам. Ще моделирате върху табличка с помощта на сините и червените квадратчета. Аз ще работя на моята голяма, вие на вашите малки. Първата задача. 3 плюс 5. Ще поделя на първия ред 3 червени плюс 5 сини. Деца върху самата табличка. Смело подреждайте. Браво на Марчина. Браво, Диляна. Браво. Готови са да вдигнат ръката. И Яник. Колко квадратчета подредите? 3 и 5. И общо колко получи? 8. Къде поставихте последното квадратче? На коя цифра? На 8. Колко е 3 плюс 5 деца? 8. Продължавам да моделирам. Втора задача. 4 червени и 3 сини. Подреждайте. Къде постави последното квадратче? На кое число Иче? 7. На 7. Колко е 4 плюс 3? 7. 7. Какво забелязвате, деца? Че там, където поставите последното квадратче, то е равно на какво? Равно на сбора. Равно е на сбора. Винаги последното квадратче ни показва колко е сбора. Хайде опитайте се сега да направите 7 плюс 5.
Браво! Дивите ръце готовите. Ирина, ти какво подреди? Аз подредих 8 червени квадратчета и 5 сини, а 8 плюс 5 е равно на 13. Иринче, последното синьо квадратче къде го постави? На 13. На 13 съвпада с сбора. Кажете ми, деца, без да подреждате. Ако подредя първо 5 сини квадратчета, а после 8 червени. 13. Последното червено квадратче на коя цифра ще го поставя? На 13. Защо така се получава? Защото са едни и същи, само че разделили. Кое е едно и също? Вяра? Ванеска, кое е едно и също? Как се наричаха тези числа? Еднакви са събираемости. Какво съм разменила? Съм направила? Сменила си, Сменили сте? сменили сте техните места. И когато сменим местата на събираемите, получаваме един и същи сбор. Деца, така е много важно да се смята с подреждане на квадратчета, на таблички. Хайде да махнем тези квадратчета и да работим направо по таблички, като отцветяваме и ограждаме. Оградим следващите 4 квадратчета. Задачата ви е написана. Ето го образец. 2 плюс 4. Отцветени са първите 2 квадратчета. А вие следващите какво трябва да направите? Колко да оградя? 4. Работете във вашата тетрадка. Айде да види сега. Бързай. Ограждай. Тук трябва да оградиш 4. Деца, пак повтарям. Отцветени са ви числата. Вие ограждате второто число. И хайде да видите какво получите. Надя, първата задача ви е показа. Добре. 2 плюс 4. Надя, какво написа? На 6. Следващата. Пачо. 6 плюс 4 е равно на 10. Последното число е оградено 10 ли ти? Да. Ачо? 9 плюс 4 е равно на 13. 13. Илиян? 8 плюс 4 е равно на 12. На 12. Готови ли са всички? Да. Отворете на другата страничка. Сега задачата се уточнява. Тук ще отцветяваме. И още какво ще правим? И ще ограждаме. Прочети. Прочети, Дитко, какво първо трябва да направим. Отцвети. Ответи толкова квадратчета, колкото показва първото число. Първото число е 7. Отцветени ли са 7 квадратчета? А второто какво ще правим? Продължи. Огради. Огради толкова квадратчета, колкото показва второто число. И накрая какво ще направим? Ще съберем. Разбрахте ли? Започвайте. Аз минавам да помагам. Искам някой да дойде да работи на моята тетрадка. Първото го отцветява. То е 6. Второто какво правим? Ограждаме. Браво. Гери, цветен. Какъвто хванеш. Добре. Задачата, деца, е същата, но този път няма да отцветявате. Ще преценявате. Ще се представите, че сте оградили тези квадрати, че сте ги отцветили. Искате ли да направим заедно първо? Не. Добре. Сега няма да отцветяваме. Ти трябва, моля, това ще маркери ограждане, каквото трябва. Представяме си, че е отцветила 5. Оградила е колко квадратчета? 2. Записваме колко е отговора. Да, браво, Джиджи. Я седни мати. 12. Ама, Дитка, ама ти никъде не си ограждала слънце. Давай, ограждай. Ето, Мартин ви показва, че само ограждаме второто число. Оградила е 2. 7 не получихте. На втората 9. А че на трета са 6. 8. 12. Поздравяваме, сега искам обаче да ви затрудня. За тези, които успеят да разберат какво ще правят и се справят първи с тази задача, от другата страна имате задача бонус, която е невероятно трудна. Започвам. Гледате ли ме? Обяснявам.
първото число кое е? Габи? Хайде да обясня. Ванеса, кое е първото число? 2. Какво ще избираш, че да направим? Да отцветя ли? Добре. Отцветяваш. Второто колко е? Дани? 7. Искате ли да го оградим? Второто число огражда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Но огражда толкова числа, колкото показва второто ми число. Кое е третото число? 6. Какво си избирам да направим? Да отцветя или да оградя? Така ли да отцветим любимото? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кое ми е последното отцветяно число? 15. То какво подсказваше? Че това ми е отговора, това ми е сбора. И ето вие можете да запишете, че първият сбор е 15. Искате ли да се справите сами без моя помощ надолу? Отцветявам, ограждам, отцветявам. Искам обаче тук да ми напишете колко е сбора. А пък Вяра използва модела на Изабел. Какъв беше той? Представям се, че съм отцветила първите две числа и нищо не правим след. Така ли беше? Така, ако искате и него използвайте. Трите начина, които правихме до сега. И вие сте готови. Вие пък сте се решили проблема с здравето. Браво! Някой са почнали болно задача. Госпожо, искам да направя. Много ме е интересно да мина да видя дали вярно работите само. Искам Искаш да отцветяваш? Ще стигнеш ли? Ама ти си... Дитка, ти си му поправила по много труден начин, само се отцветявала. Деца, думайте се да ви е по-лесно. Няма да чакате да ви види видео. Използвайте метода на Изабел, не отцветявайте. Бройте се. Почваме от 8. И ще ограждам 14. Айде, карай. Огради следващите 8 числа. Почни от тук. 10, 11, 12. Кое е последното число? 25. Всички ви получите толкова. Аз видях в личните, че толкова сте получили. Някой обаче или при преписването е срещал бъдете. Айде, Надя, да отива до последната задача. Аз ще ми я прочете Габи. Чети Габи, последния бонус. 7. 7 плюс 14 плюс 6 е равно на 27. Дали е толкова? Габи, какво направи? Как е реши? Първо, отцвети. После, огради колко? Боже, колко съм много. Виж второто число. Кое е второто число? Кое е второто число? 14 и последното 6. И крайният резултат е? Няма да видим Надя. Да видим Надя да ще получи този резултат. 20 колко? 27. Точно така. 27. Само последно с по-големи числа да ми кажете как ще се справим и приключваме нашия час. 22 плюс 7. Тук събирам двуцифрено и едноцифрено число. Присла. Каза. 25 плюс 7 е равно на 29. 29. Кой ти беше по-лесният начин, Криси, в този час? С отцветяване, с ограждане, с запомняне? Аз си направих всички с отцветяване и ограждане. И ограждане. И като ги редува. Благодаря ти. Втората задача. Чуя Галя. Чети. 56 плюс 5 Е равно на? Запомням. 56. Колко ще оградя? 5 кръгчета. Хайде оградим 5 числа. И кое е последното число? 61. 61. Браво, Галя. Ирина. 77, а 75 Виждате ли го?
помогна тук? Аз прибавях петицата и направих 70 плюс 10 и после добавих петицата. Броихме как? По какъв начин? Тук ти помогна броенето по? По 10.